Начало! Здравейте, приятели! Здравейте на всички в тази група Цялостна грижа за здраве и красота. Това, което искам днес да ви представя и което искам да споделя с вас, е моята промоция, моята поръчка за месец август и с едни две изключителни промоции. Сега, искам да ви покажа какво съм си взел. Три опаковки Pro Balance, ето ще ви покажа и трите, някой да не си помисли, че си измислям. Чувате? Три опаковки Pro Balance си взех. Защото за мене това лично е продукт, който всеки един здрав човек на планетата трябва да пие. Pro Balance регулира нашият алкално-киселинен баланс. Тъй като ние по принцип живеем в киселинна среда, за съжаление, храним се с киселинна храна, имаме вредни навици, които влияят по недобър начин за нас. Pro Balance е един чудесен продукт за регулиране на алкално-киселинния баланс. Точно в киселинната среда, точно в тази киселинна среда се образуват, за съжаление, и много заболявания, болести и нарушаваме като цяло нашето здраве. Затова Pro Balance е един чудесен продукт. Приемат се 4 такива капсулки. Аз ще ви покажа какво представляват. Ето 4. Пълна опаковката, още сега отворена. Пият се 3 пъти на ден по 4 такива капсули. Тук си има, може да се разлепи самия етикет, има си на български описание какво съдържа, как съдържа, така че има много информация на тази тема. Сега, аз къде си оставих водата, само да видя. Аз сутринта си пих моя Pro Balance, сега ще си пия обедната такава доза. По този начин ние можем много лесно да регулираме нашият алкално-киселинен баланс, който е в основата за това ние да имаме едно наистина добро здраве. Това е продукт за здрави хора, не ме разбирайте погрешно. По този начин наистина ние можем да бъдем здрави, каквито по принцип би следвало да бъдем. Естествено, продукта, който винаги препоръчваме, Aloe Vera Gel за пиене, той прочиства нашата кръвоносна система, Pro Balance, който регулира алкално-киселинния баланс, и супи и шейкове, с които ние да захранваме нашите клетки. Но нека се върнем отново към моята поръчка, която вчера ми дойде, така да се каже, и вчера си успях да си я взема вечерта. Това са трите, отново ще ги покажа, опаковки Pro Balance. Видяхте тази, ето пак ще я покажа. Току-що си взех обедната доза. Тези двете не са отпечатани все още, но ето, може да видите, няма да ги отварям. Също ще ви ги покажа и двете, тъй като предния път имаше хора, ме питаха, ама ти верно ли си? Да, ето. Три опаковки, които бяха на изключително, които все още са на изключителна промоция. Нещо от сорта на купуваш две, получаваш три. Което е супер, аз много обичам такива промоции, между другото. И всички, които обичат да ползват хранителни добавки, да се грижат превантивно за своето здраве. Защото на света има два типа хора. Първите дават пари за здраве след като го загубят, вторите дават пари за здраве, за да не го загубят. Но едно искам да знаете, пари за разход здраве се дават винаги. Винаги. Въпросът е къде и как ще го дадем. Другата промоция, която успях да намажа и от която успях да се възползвам, са парфюмите на в серията LR Classic. Това са едни изключителни аромати, които са, ето тук ще ви покажа, взех си три мъжки, естествено, които промоцията на тези парфюми беше 2 плюс 1. Тя все още е до края на август, всъщност. Купуваш 2 и получаваш 1 подарък. Може да лайквате това видео, може да го шервате и да го споделяте, напишете вашите коментари, напишете моля ви от 1 до 10 как ме чувате и как ме виждате. Ще се радвам така да ми дадете обратна връзка, да знам, че всичко с връзката е наред. Благодаря ви предварително за което, така че ще очаквам вашите коментари, да знам, че наистина качеството на звука и на картината е добро и че ме виждате и ме чувате добре, тъй като при мен интернетът е доста силен, така че мисля, че всичко е наред, но все пак ще ви помоля, напишете от 1 до 10 как ме чувате и как ме виждате, напишете моля ви и от кой град гледате този лайв, ще ми е много интересно да видя от кой град хора са влезнали да гледат този лайв. Предните пъти имаше хора от различни държави дори, които бяха влезнали да гледат лайфа, така че благодаря ви предварително, ще очаквам вашите коментари.
Промоцията на тази серия, както казах, е 2 плюс 1. Взимаш 2 и получаваш трети подарък. Това е нещо изключително. 10, супер, благодаря ви за коментарите и за обратната връзка. Вярвам, че всичко е наред. Аз естествено, като човек, който обожава парфюми, аз просто това е нещо, което наистина не мога без него да се, така да се каже, си взех 3. Ето ги другите 2. Единия е Ниагара парфюм и двата са Монако. Монако ми е един от любимите парфюми. Ето това е Монако. Ниагара ви го показах, леко синкав. За лятото и за плажа е перфектен. А Монако е парфюм просто, който ухае на яхти. Се е носи на някоя яхта. Ще ви го покажа и другия, да не си помисли някой, че показвам само кутийките. Ето го и другия, пълни шишенца още. Така че аз с най-голям кеф си се възползвах. Защото когато има промоция където и да било, ние хората обичаме да се възползваме по принцип. Било в големите хипермаркети, които съществуват, било в онлайн магазини. Като се пусне промоция, защо човек да не се възползва? Каква е причината да не се възползва? Така че аз само се надявах да не свършат и да успея да си ги купя на време, защото понякога има голяма вероятност количествата да се изчерпат, тъй като хората обичаме всички промоции, да имаме отстъпки, да имаме изгодни неща, да си вземем на изгодна цена. И нещо много важно. По случай, че днес имам рожден ден и компанията много приятно ме изненада, като ми каза, избери си още един парфюм от нас, който ще ти го дадем подарък. Което супер много ме изненада и ме зарадва, защото в крайна сметка, ето ще ви покажа кой парфюм ми дадаха подарък. Metropolitan Men се казва. Той е един от любимите ми аромати всъщност. Те всъщност ми казаха, даваме ти парфюм подарък, просто си избери кой. Metropolitan Men. Това е уникален парфюм. Просто това ми е любимия парфюм след Bruce Willis. Така съм си ги наредил. Bruce Willis, Metropolitan и Monaco. Така че това е подарък, който получих от компанията. Благодарение на това, че си пуснах поръчка там за определена стойност. Ти дават подарък парфюм, което е супер готино в, като подарък за рожден ден, в крайна сметка. Не знаех, но ето че компанията за пореден път ме изненада. Приятно и се чувствам супер щастлив, че си партнирам с най-голямата компания в Европа в по-обороти за директните продажби. Наистина това ме прави изключително щастлив. Това е поръчката, която успях да си взема и с която исках да споделя с вас за тези две невероятни промоции за ProBalance, за парфюмите Classic и естествено да се похваля, ще си призная. Снимах този лайв, за да се похваля за подаръка, който компанията ми даде по случай, че днес имам рожден ден, така че благодаря на всички в офиса, благодаря най-вече на себе си, че станах част от тази компания, че взех осъзнатото решение да бъда част от нея. Ще се радвам да ми напишете коментари отдолу по случай продуктите, тези от вас, които са ги пробвали. Дайте обратна връзка, споделете с хората, нека съберем различни мнения за това кой какви продукти е използвал, кой какви наблюдения има върху себе си. Защото знаете, колкото повече мнения съберем, толкова по-добре. Ползвай ги със здраве, супер! Благодаря ти за пожеланията, Таня, поздрави! Нека всички наистина сме най-вече здрави. Със сигурност ще си ги ползвам с най-голям кеф. Просто аз обичам да се пръскам. И парфюмите са нещо, което наистина супер много ми харесва. Много съм чил за тях, има много филми, които съм гледал специално за парфюмите. Така че това е нещо, което наистина всеки един човек, който се докосне до парфюм. Хубавото на парфюма е, че той, всеки човек може да каже дали му харесва или не на момента, на секундата, в момента, в който някой се пръсне с парфюм, човека веднага може да каже харесва ми или не ми харесва. Добавките, да, човек трябва да прочете, да ползва, естествено, хранителната добавка в крайна сметка трябва да стане натрупване, трябва да стане, тя се ползва продължителен период от време, нали? С едно пиене не става. На една здравна академия ни бяха казали, че е добре хранителните добавки да се пият 4-6 месеца минимум, защото клетката в човешкото тяло има памет и тя трябва да се научи да използва тази добавка. Течните се съдържат в хладилник, след като се разпечатат, особено лятото, така че това е нещо много важно, което не знам доколко някои може би го знаят, други може би не го знаят, но това е важно наистина да се знае. Благодаря ви за този прекрасен лайв. Часът е 1:07. Радвам се, че бяхме заедно. Мисля, че е време да се отправям да започвам да
да започва празненството, както се казва. Наистина, благодаря ви, че гледахте и че бяхме заедно. Иска да споделя тези емоции относно тази поръчка с вас. А и плюс това, скоро не бях правил лайфове в тази група. Така че благодаря ви. Целувки, желая ви успех. Благодаря на всички за пожеланията, които ми отправихте към мен. Желая ви и на вас да сте много здрави, щастливи и богати. Хубав ден, хубав уикенд, хубаво лято. На тези, които са отпуска, хубава отпуска, приятно изкарване по море, планина или където сте решили да отидете. И до нови срещи. Чао! Беше ми приятно. До скоро!